Хареса ми много заглавието на твоето студио вчера, Драго, по БНТ. Урокът Бангаранга. Да, за вас урока в какво е всъщност? Урока е свързан с тая отрова, която се излява в началото след националната селекция ли? В изправенето на Дара ли, след един момент, в който тя излезе и призна по телевизията, каза: аз съм смазана. Или в самочувствието, или в какво? Вижте, аз спомням си първи момент, когато Дара се сблъска с Кейт още в X-Factor. Това беше през 2015 година. Такъв тип конкурси, формати и така нататък съпътстват генериране и на омраза. Нали, има много участници и е нормално всеки да си хареса някой и да не харесва друг. И благодарение на демокрацията и на правото на изразяване на мнение, всеки да си изказва и в един момент гадните мнения и така нататък. Но тя по някакъв начин още на 17 годишна възраст започна да израства с това и един артист трябва да го приеме. Колкото по-нависоко се качва, да е готов за това, че любовта и омразата са нещо свързано, нещо, което не може само с едното и само с другото. Кое е най-силното и качество, според вас, вокално ли? Това, че танцува ли? Всички коментират харизмата й. Наложих се в тези часове, в които не спа и след победата многократно да импровизира и да пее Бангаранга. Видяхме навсякъде, включително вчера и на летището. Трябваше и на връщане. Публиката никой не може да каже кое е конкретно качество. Това е сбор от качества, които определят нейната така наречена харизма, нейното излъчване като цяло, защото нали... Това момиче има гръбнак. Разберете го. Тя има гръбнак, тя има сила, тя е горда с таланта си, с това, че може да танцува.